когато тръгнахме по площадите, ние обещахме нулева толеранция към корупцията. През последните няколко месеца ние непрекъснато се опитвахме да стигнем до това обещание. Но закона за КПКОНПИ се бавеше 6 месеца. Закона за правосъдната система и за нейната промяна се бавеше. Закона за европейския прокурор се бавеше. И винаги се бавеше от няколкото човека от Има такъв народ. Днес стана ясно, че този вододел, за който говорихме още в миналата пресконференция, е тук. Вододела между завзетата държава от мафията и България на свободните хора, България на хората, които виждат едно добро бъдеще за децата си, България на тези, които разчитат, че държавата ще работи за тях. Искам да благодаря за смелостта, огромната смелост на хората, Радостин Василев, министъра, който последните 6 месеца наистина се бореше с всичките си сили, за да пребори мафията в спорта, въпреки че нямаше подкрепа от КПКОНПИ заради нежеланието на Слави Трифанов и на неговите няколко аватара, както той се изрази, да му помогнат. На Иво Атанасов, на Георги Георгиев, не знам дали го чухте в неговата пресконференция, но той каза: не е нормално, при когато се раздават над 1 милиард в ремонтни дейности от МРРБ, 40% от оценката да не е свързана с цената. С други думи, всяка една поръчка да може да бъде нагласена. Ние, като Продължаваме промяната, тогава казахме твърдо не. И когато ни казаха, ама това е условие, коалиционното условие, ние застанахме твърдо не и това беше първия раздел между лидерите на Има такъв народ и Продължаваме промяната. Николай Радулов, Деян Петков, Светлин Стоянов. България и нейната история винаги е зависила от смели хора. Днеска аз видях пред екрана едни наистина смели хора, които знаят, че тяхната лоялност не е към задколисния певец с неговите 20 годишни приятели Орлин Алексиев и компания, и който се оправдаваше 20 пъти вчера или колко пъти, каза, че няма нищо общо с турската граница и завладяната турска граница, която тук колегата до мен в момента ходи с НСО, защото го заплашват. Само че по една случайност тяхното дърпане на министрите стана точно тогава, когато тази граница беше изчистена обратно и беше дадена обратно на държавата. Така че поздравявам ги, тези хора са наистина смели, България има шанс, мафията току-що загуби коалиционния си партньор. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. В тази клетва не присъства думата партия. В тази клетва не присъства нищо друго, освен във всичките си действия да се ръководи от интересите на народа. И за мен е много радостно, че българският парламент вече има депутати, които са свободни да действат така, както тяхната съвест им диктува и в името на народа. Надявам се тези депутати да стават все повече и в този парламент, и във всички бъдещи парламенти. Защото това държавата да се управлява от диванчета и фотелчета, от хора, които нямат смелостта да влязат в тази сграда и да положат тази клетва, е причината да сме в батака, в който сме. Държавата трябва да се управлява от нейните законни представители, които идват всеки ден на работа в тази сграда. А не от сценаристи зад кулисите. Или от бивши премиери,
в джипки. Или от почетни председатели в сараи. В момента, в който политиката на България започне да се прави в официалните институции от хората, които са избрани и са положили клетва да работят с всичките си действия в интересите на народа, това е момента, в който ние ще имаме нормална държава. Мафията загуби възможността да сформира правителство. От тук нататък думата е на народа. Кстати, на колко депутати може да разчитате? Днес цял ден се опитвахме да правим сметка. Чухме от ваши представители, мисля в Стара Загора, поправете ме ако бъркам, че сте постигнали пълно мнозинство. Онзи ден в сряда, господин премиер, заявихте, че търсите 12 смели мъже, ако съм права да не вкарвам елемент на сексизъм, но имате ли 12, защото това, което изредихте като имена, пак не ви стигат? Или ще разчитате и на представители от други политически сили? Бити ви, извинявайте, че ви прекъснах. Да, благодаря за въпроса. Само да кажа, те ясно казаха, дори тези хора днес, петте, те не дойдоха в подкрепа на правителството. Те казаха, че са против съществуващия модел. Съществуващия модел на задкулисие, който те са видяли в тяхната партия Има такъв народ. И всъщност това, което аз разчитам, е, че този тип лидерство, този тип смелост ще бъде заразителен и в това народно събрание ще имаме мнозинство на хората, които казват не на мафията. Благодаря. Господин Петков, под някаква форма мотивирали ли сте тези хора да постъпят по този начин? И все пак водите ли разговори и с другите парламентарни групи, защото все пак 6 души от Има такъв народ не могат да осигурят необходимото мнозинство за приемане на бюджета, за антикорупционните закони и така нататък? Не сме мотивирали тези хора. Както казахме, още когато господин Трифонов обяви, че напуска коалицията, ние вярваме, че в това народно събрание има хора, които са господари на себе си и че тези хора ще имат смелостта да застанат ясно на страната на народа в битката му с мафията. Ако не се събере такова мнозинство, отиваме на избори и хората ще застанат ясно на собствената си страна и ще накажат мафията. Това силно вярвам. Казахте, че мафията е изгубила коалиционния си партньор. Означава ли, че бяхте в коалиция с мафията? Оказа се, че мафията беше направена огромна грешка. Те са вярвали, че държайки двама лидера и двама депутата най-вероятно, или някаква малка бройка, държат едни свободни хора. Това, което днес се разбра, че това е било грешна калкулация на мафията. Когато си мислите, че координирате с един певец и той ви гарантира някакво мнозинство, това се оказва нестабилен начин на управление. Съжалявам, явно има смели хора. Ето, Радостин Василев показа истинско лидерство днеска. Явно има смели хора, които могат да отстояват собствените си позиции и да не могат да бъдат влияни от никой. Но мафията това не го разбира, защото мафията не се управлява така. Ако бях на тези задкулисни играчи отзад, вече бих се страхувал ужасно много. А Радостин Василев ще остане ли министър след тези благодарности? Кажете ни, планирате ли да оставите Радостин Василев?